Здравейте отново пред камерата на VIP Media. Намираме се с Надя Райкова, която е управител на MOX Advertising, която е дигитална маркетингова агенция. А аз, между другото, работя нещо подобно. Но сега да не излезе, че съм дошъл тук само за да се търся работа. Дошъл съм тук да питам хората въпроси. Здравей! Не търсим хора. Здравей! Чести почитания! Чести почитания! Защо не търсиш хора? Защото имаме прекрасни специалисти. Мислиш, че аз не съм прекрасен и че не съм специалист? Не, смятам, че ние просто имаме много такива, но когато имаме нужда, ще се обърнем към теб. Винаги така ме отразват. Винаги така ме отразват, не мога да разбера защо. Любезни сме. Добре, искам да разкажеш на нашата аудитория каква е твоята работа тук. Защото аз знам, но все пак хората трябва да разберат. Ние сме част от организаторите на това събитие и за нас е изключително удоволствие да бъдем вдъхновени от всеки един, който присъства и който бе награден. Лицата за гордост на София тази година са едни забележителни хора, които ни вдъхновяват всеки ден да бъдем по-добри и по-добри. Абсолютно. И да ставаме все по-добри в работата си. Ти, като наш колега, знаеш много добре, че най-голямото вдъхновение всъщност са хората, за които работим. Точно така. А публиката в случая е нашия клиент. Точно така. И тук наистина сме изключително щастливи да се вдъхновим от тези прекрасни лица. А откъде дойде вашето вдъхновение да създадете тези награди? Лица за гордост. Откъде хрумна мисълта? Ние имаме невероятния късмет Николай да ни съобщи за неговата идея и ние да се включим към него, защото той успя да вдъхнови и нас и да ни въвлече в този прекрасен вихър, наречен Лица за гордост. И това е нашата история. Ние просто успяхме да се свършим с Николай, да кликнем и да създадем това. Добре, а как се чувстваш заобиколен от толкова позитивни хора, които всеки един от тях е лице за гордост, което е невероятно наистина. В смисъл, толкова много хора, които са лица за гордост, изведнъж на едно място, енергията е много силна. Ти как се чувстваш между тези хора като част от организацията на това нещо? Любо, знаеш ли, подобни събития на мен ми връщат вярата в България и в българския бизнес. На мен също, Аз се чувствам изключително щастлива и изключително горда, че дори мога да присъствам тук и за мен това е специално. А още повече като част от организаторите. За мен това е изключително... цялата ни агенция е изключително щастлива и горда с това, което правим и с това, че имаме възможност да се вдъхновяваме от всеки един. Добре, от всеки един бизнес. Би ли ми разказва малко повече за твоята работа в агенцията? Аз съм маркетолог, занимавам се с тази насока, но нашата агенция е много голяма и имаме много различни успехи в различни сфери. Много добри сме в създаването на брандове, на имидж, на сайтове, SEO оптимизация и това е нещо, което ни прави щастливи и за това и сме тук с това лице. Какво би казала на младите хора, които искат да бъдат успешни, искат да създадат свой бизнес, свой бранд и нещо, което да направят толкова голямо, че в един момент да станат лица за гордост? Не се отказвайте, работете здраво и не забравяйте да бъдете хора, защото специалното на всеки един тук тази вечер е това, че той не е загубил човешкото в себе си. Това беше, може би, наистина едно от най-красивите неща, които съм чувал тази вечер. Благодаря ти. Благодаря ти. Искам да пожелаеш нещо на нашите зрители за Коледа и за предстоящите празници. Пожелавам ви вдъхновение, светлина и наистина да намерите своето нещо, защото всички ние сме създадени за нещо в този свят и просто трябва да се радваме на живота. Благодаря ти. Любов. Аз ти пожелавам всичко най-хубаво. Пожелавам ти да заразяваш хората с тази твоя положителна енергия, защото около теб човек наистина няма как да не се чувства добре и да не се чувства щастлив. Добре, ще те наемем. Добре. Ти беше първият човек, който дойде тук и ни каза: ела, сега ще ти покажа какво случва. Ела, ще сипя водичката и хората ти казаха, че няма вода, обаче аз съм вода и знам как се сипа. Аз съм дилър на вода. Така че благодаря ти наистина много. Аз също благодаря ти много. Чести почитания. Прекрасна вечер. Весели празници. Весели празници.